Откъде идва разликата в заплащането в различните населени места на страната и готов ли е бизнесът да увеличи заплатите тази година? Гергана Венкова е в Българската търговско-промишлена палата и търси отговорите на тези въпроси. Добро утро! Добро утро! Действително огромно е пропастта между заплащането, средното заплащане в София и това в провинцията, според данните, които извади националната статистика преди броени дни, действително пресни данни. Както и вие казахте, средната работна заплата за България е достигнала 828 лева. За сравнение, в София през последното 3 месече на миналата година тя е била 1138 лева. На какво се дължи тази драстична разлика? Веднага питаме компетентните експерти. С мен е Олга Чугунска, експерт, икономист и анализатор на Българската търговско-промишлена палата. Добро утро! Добро утро! На какво се дължи тази тенденция? Защо в София средната работна заплата е драстично толкова по-висока в сравнение с тази в страната? Има места, като например Велико Търново, чуха нашите зрители, където е почти на половината. Действително, обяснението е с брутния вътрешен продукт, който ние създаваме. Област София, Стара Загора и Варна създават около 50% от целия ни брутен вътрешен продукт и там естествено е заплатите да са по-високи. Това е факт от дисбаланса в икономическото развитие на отделните региони и това действително е неблагоприятна тенденция. Област Велико Търново, но има и други области с доста по-ниска средна заплата. Видин, Смолян също. Монтана. Да, така е. Това е вследствие от това, че има концентрация на икономическите субекти, най-вече в големите областни градове, където се създава повече брутен вътрешен продукт и където има по-голями заплати. Това ли е единствената причина? Това е основната причина за по-високото възнаграждение. А така съпоставено с стандартите на живот в съответните области? Естествено, разходите... Това ли се пропаста повече? Естествено, разходите в София са много по-големи, отколкото в някое друго по-малко населено място, като това е съвсем нормално, както и във Варна, и в Пловдив. Така е, действително. Има разлика и в разходите, има разлика и в доходите, които получават. Но въпреки това има голяма диспропорция между отделните региони в страната. Може ли, например, да дадем пример в контекста на някакъв продукт? Каква чак такава ще бъде разликата? По отношение на цените на наемите, по отношение на различни стоки също се наблюдава разлика, така че съвкупно е в различните стокови групи влиянието. И в същото време все по-малко хора успяват да си намерят работа. Какви са тенденциите? Какво ще се случва според вас като анализатор? Действително, намирането и отварянето на нови работни места е свързано с повече по-добри условия в страната за фирмите, когато те имат тази възможност да отворят работно място в страната. Определено един от факторите, които влияе на пазара на труда, това е ако има някаква административна намеса, свързана с натиск върху по-високо заплащане, обикновено малките и средни предприятия не са в състояние да отварят много работни места, поради факта, че те са притиснати или да повишават работните заплати на своите служители, или съответно, ако не ги повишат, то съответно трябва да има по-малко работни места. И съответно съкращения. Така е, да. Един от показателите, които Търговско-промишлената палата наблюдава, е влиянието на минималната работна заплата именно върху безработицата и върху това дали ще бъдат открити нови работни места. И действително най-големия удар понасят малките и средни предприятия, които оперират на вътрешния пазар. Както знаем и по прогнозите на управляващите са, че в вътрешното потребление в страната няма да се увеличава. Тоест фирмите не могат да наваксат допълнително разходите, които ще имат от по-високата минимална заплата на своите служители, ако разчитат тук на вътрешното потребление. Имате ли наблюдение върху в кои сектори се предстои и така ще се развиват и ще бъдат открити нови работни места, съответно и заплатите в тях ще бъдат увеличени или ще търпят някаква промяна? Откриването на нови работни места, действително, по-скоро нашите наблюдения са върху индустрията. В областта на строителството ще бъдат запазени работните места. Там в никакъв случай от години наред не може да говорим, че ще има някакъв ръст. Напротив, дори обратно.
Но сега поне ще се запази нивото такова, каквото е било до сега. Това са предварителните Което също е някакъв прогрес. предварителните ни прогнози, но в крайна сметка ще си дадем, след няколко месеца, ще си дадем една равносметка какво е станало от повишението на минималната работна заплата от 1 януари тази година и в кои сектори е имало по-негативно влияние. Много ви благодаря, Олга Чугунска от Българската търговско-промишлена палата, за тенденциите в работните места и най-важното в месечните възнаграждения. Благодаря, Гергана Венкова, в отговор на въпроса защо има такава голяма разлика в заплащането на труда в София и в останалите градове от страната.